Чакай сега малко. Така. Стринки, жива и здрава. Много се радвам, че те виждам отново. Трябва да се държиш и да се смееш и да викаш ура. И на какво ще правиш? А, много чета, рисувам, пея. И здраво! Набиваш като толкова спомене, е, Господи, ти слуничко вигрее, все не се там, кто лихпанен, як ти шмаку носеем. Била там една мила, паненка Ростомила, мела сукни малованно, тузе се ме любила. Тримка да си жива и здрава, още много години, да ни радваш, да си приказваме. Благодаря си, Миличе. Благодаря. И видя, сте живи и здрави. Служи на мира чаша. Вървя по стълбите на стара софийска кооперация, която е толкова свежо поядисана и така добре украсена, както много малко от нас могат да си представят дори в новите къщи, в които живеем. Но по-важното е, което искам да ви кажа, че идвам на рождения ден на 101 годишната Йоана Герджикова, по-известна за всички нас, просто като Ханя, защото това е една жена, родена в Прага преди 101 години. Днес тя празнува своя рожден ден тук, в тази кооперация, в нейния дом. Отиваме на гости. Слизам да посеща Мира. Да, добре. Чува се глучка и шум извън на чаши. Те вече празнуват. Хайде, Мира. Чакай. Айде. Представям ви Мира Добрева, моята колежка. Здравейте всички. Каква трапеза? Това само позитивна енергия и доброта. Благодаря ви много, обаче тук сега друг е централният герой. Има го герой. Друга е жената, на която трябва да поднеса тази кошница. Здравейте, честит рожден ден. Благодаря. Смятам, че сте един великолепен кози рок. Благодаря. И затова сме подбрали сирена. Защото знам, че... Да сигнете моите години и да се радат. Дай Боже, сега ще си поговорим какво е да се чувствате на тези години така. Благодаря. Много сте елегантна. С брошка, с костюм. Тя винаги е така. Стискам. Така трябва. Много сте хубава. Благодаря. Добре. И вие... Айде, пане. Вие изглеждате страхотно. Направо страхотно. Стои на години. Благоденствено и мирно житие. Здраве же и спасение. И во всем благое поспешение. Подашь-то, Господи, благочестивая и православная Ханна Герджикова и сохрани ее на многое лето. Честит рожден ден! Благодаря! Как се чувства човек на 101 години? Ами, като е здрав, добре се чувствам. Аз съм пълно здрава, нямам никаква болест. И да, взимам само витаминки, лекарства никакви. Нямам болест. Ма цял живот ли не си пила лекарства? Не. Или... Лекарства не пия. Нямам нужда. Нищо не ме боли. Добре. Само сега ухото, дето такова. Добре, като те заболи глава, не сега, преди години, като те заболи глава, не пиеш ли хапче? Чудесно е. Ами, зато и съм станала на 101 година, но, който боледва. Но най-добре малко да ядеш. Ядеш ли малко, да не замъчи организма с храната, и се чувстваш добре. Не, нямаш нужда от лекарства.
Добре, а като огледнееш много, как да едеш малко? Не огледнявам. Въобще не огледнявам. И като я половината го оставам, те ми са сърви, а така ми не ям. И винаги, пред целият ти живот е било така? Да, отреш. И майка ми, баща ми, те мънички порции ядоха. Много я лета, много я лета. А какво си работила? Каква е твоята професия? Професия? Аз съм ходила преводчик. Да превеждам от чески на български, от български на чески. В чешка делегация, в чешки дом. И ние не съм работила. Защото мъжа ми беше от царските офицери, а цара не даваше офицерските жени да ходят на работа. Ох! Доста получаваха пари. И, значи, да печели някой друг, като имаха дажби, имаха така добре. Много добре изкарах. Благодарен на Господа. Добре бех. Да, да, да. Браво! Браво! Кажи ми сега, виждам колко си елегантна. Виждам имаш лак на ногтите. Виждам имаш бижута. Виждам имаш обици, брошка. Какво е за теб една жена, дори на 101 години, да държи толкова много на външния си вид? Какво ти дава това? Искам да съм хубава. Ползваш ли някакви кремове специални, за да е по-гладка кожата ти? Френски крем, обикновен. Обикновен френски крем. Да. А на фризьор ходиш ли? Много ти е хубава косата. Сега не ходя на фризьор, как ще ходя, аз не мога да следа тук. От сърбите не мога да следа. Да, нямате асансьор. Аз съм се направила. Ти се направи сама. Да. Сама си сложи лака. Направям се лака, ам се. Докарал съм. Ми, разбира се, винаги трябва. Сега съм. Тук и свещичките. Свещичките. О! Ето! Браво, вече! Браво! Аз съм сила! Теб какво най-много ти тормози сърцето? От какво най-много се ядосваш? Не от нищо се ядосвам. Нищо. И нещо лошо да има, викам. Така трябва да бъде, ама не се ядосвам. Що ще се ядосвам? И съм благодарна на снахите и на децата. Никому не е такова търса. Клюки, такива неща не те интересуват. Не ме трогат. И ако ме трогат, да ще дава добра. Здравей, синки. Живе и здраве. Да ни събираш още дълги години. И Солечка са. Витайте, здравей. Така, като погледнеш назад през годините, казваш, моя живот беше щастлив. Щастлив. Благодарение на Бога. Много, много съм на Божа. Много, много съм болна. И като искам нищо, моля се и ми се спънява. Винаги? Винаги. Винаги. А пък ако ми направя някое лошо, го наказва. Никой път не съм завиждала на никого, нищо не съм виждала, те си имат такова. Какво си имам? Не завиждам, не се ядосвам, никак не се ядосвам. Или да си, о, трябва има такова, не завиждам. Да си имат, какво ти има? Можеш ли да избягаш от съдбата? Можеш ли да промениш съдбата? Абе, не може да се промени. Какво да каже Господ такова става? Ти питаш ли понякога, питаш ли Господ защо избра теб, за да даде толкова дълъг живот, точно на теб? Абе, не знам. Харесвам ме Господ. Кажи ми, вярваш ли в задгробния живот? Има ли друг свят? Друг? Има ли друг живот, друг свят? След смъртта не къде? Не вярвам такова, не вярвам. Е, къде отива човек след смъртта си? Не вярвам, къде вярвам, на небето. На небето ли, къде отива? Отива си. А вярваш ли, че душата може да съществува отделно от тялото? Не вярвам това нещо. Може да някой вярва, ама аз не вярвам.
път умре, ще веднъж свърши. Шринки, гиба и драма да си. Добре. Айде до година пак. Понеже сега това интервю е към края си, искам да ми дадеш най-ценния си урок. Какво да дам? Искам да ми преподадеш най-ценния урок, който трябва да запомня от теб. Да сте жива и драва, да не се ядосвате и колкото имате, да се радвате. Защото какво, искам много, нямам. Колкото имате, да се радвате, да се обичате с мъжа си, ако имате дечица или госпожица или женена, да се обичате децата, да се обичате мъжа и да живеете живот. Какво си пожелахте, когато духнахте 101 цифричка? Там пишеше, какво си пожелахте, когато духнахте свещичките? Пожелах. Да даде Господ още. Не знам много да живее, колкото каже Господ. Не бързам. Вашата колежка, която заснемаше миналата година, десето, попита моята майка, извинете, колко се чувствате още? Всяка сте на 100 години, колко може да издържите още? И майката ми казва, двамата ми сина ми гледат много добре и ако продължава така да ме гледат, ще издържа още 20, около 20 години. А те ще издържат ли, вика?